Уважаеми брати и сестри, скъпи гости, добре дошли на втората част на нашето редовно богослужение, което ще го открием като пеем песен номер 177. Под звуците на хармониума, моля да изпеем тази песен. Колко скъп е наш приятел, колко силен е за спас, греховете ни отнема, носи всяка скръб за нас. Чудна благодат ни дава и неземна веселба. Да явяваме пред Бога всяко нещо чрез молба. Щом нападнат изкушения и заплашват те беди, ти не се обезсърчавай, на молитва прибегни. Пъти ни без нужда губим мир и веселба, като не яви пред Бога всяко нещо чрез молба. Може ли да се намери някъде по цели свят друг приятел толкова зверен, като Тос от Назарет? Съжалява нашата слабост, вижда всяка ни беда, да явяваме пред Бога всяко нещо чрез молба. Тъй като ще разглеждаме неща от Божието Слово, нека да преклоним глава за една молитва. Господи, святи и праведни, Татко наш, ето дошли сме тук в молитвения ти дом, за да се получим от Теб, от Твоето Слово, което си решил да го предадеш чрез брата. Моля те, Татко, да му дадеш духовни и физически сили, за онова, което има да каже небето чрез него, нека да го изяви по най-добрия начин, за Твоя прослава да бъде. Моля си на нас, слушателите, да дадеш бодрост, внимание и мъдрост и всичко това, което ще изречеш чрез него, да бъде за Твоя прослава и за нездание на църквата Ти и за спасение на души по лицето на земята. Вечна да Ти бъде славата Ти и волята Ти да бъде. Амин. Амин. Братиско, заповядай. Чакаме децата. Очаквах да има повече деца, но тази история е и за по-големите деца. Тя всъщност слушах в Исландия
където беше всъщност проповедта за големите. Така че ще ви бъде и на вас интересно. На мен лично ми беше много интересно. 18 век един кораб пътува, мисля, че от Индонезия посока Япония, напълнен с товари. Един от моряците решава да направи бунт и да превземе кораба. Но неуспешно. Оттам останалите моряци, войници го връзват и минавайки покрай един остров, за който знаели, че местните жители не били много гостоприемни, решили да го пуснат на една малка лодка посока това островче. Човекът, когато приближавал с лодката, тези местни хора го наблюдавали така много внимателно и решили, този е от нашите. По цвета на кожата те го разпознали като един от техните, въпреки че той не говорил техния език, и решили да го заведат при управниците на този остров и вместо да му отнемат живота, те го направили един от най-високо стоящите в този остров. Постепенно той научил техния език и станал част от тях. През това време в Америка имало един човек, който искал да отиде да мисионира. Казвал се Абрам Ларуе. Много силно желание имал да отиде като мисионер в Япония, в Китай, извинявам се. Но когато си били събрали на едно събрание, останалите от събранието в църквата казали, ти си вече възрастен, не може да те изпратим на мисионско служене. По това време той бил на 66 години. Но той вътрешно толкова копнеял да отиде в Китай и да бъде мисионер. Върнал се вкъщи, разочарован, отворил картите и почнал да изследва къде може да отиде и видял един остров Хонг-Конг, където решил, ще отида там. На следващото събрание им казал, може ли поне да отида на Хонг-Конг? Те казали, помислили и казали, добре, може. И Абрам бил колпортьор. Имал колпортьор. Продавал книги. Духовни книги, да. Взел със себе си много книги и отишъл на този остров. Но той не говорил местния език. Било проблем и решил, ще отида на пристанището, където идват кораби, защото повечето от моряците говорят английски, ще мога да комуникирам с тях. Отивайки на пристанището, изчакал, дошъл първия кораб и казал, срещнал с моряците и казал, направил съм едни пакети, можете ли да ги доставите до първия английско говорящ човек? Ма как така? Първия срещнат, който говори на английски, му предайте един от тези пакети. Това са книги. И те се съгласили. Било им странно, малко как така, без адрес, но взели пакетите. Тръгнал кораба, посока Япония, и минавали покрай този остров, който бил оставен онзи човек, който
направил бунта на кораба, ако си спомняте. Единственият говорящ английски бил той. Дали му един от тези пакети и продължили пътя си. А този човек бил толкова въодушевен, защото тези книги били на английски, с никой не можел да разговаря на английски до този момент и четял и препрочитал тези книжки, които той имал. За него станали едно истинско съкровище. След известно време японците той почнал да споделя това, което четял и около него от управниците всъщност 10 човека, общо 10, приели това, което пише в тези книги и вярата. Станали, имали желание да се кръстят, защото това, което пише в книгите, трябвало да се кръстят, но кой да ги кръсти? Няма пастор. Написал писмо до автора на тези книги. А той бил в Япония. Той много се очудил, когато разбрал тази история. Човека е отишъл и ги кръстил, тези 10 човека. И така те станали първите адвентисти на този остров. След известно време японците нападнали този остров и го превзели. Когато видяли тези 10 човека, им станало много странно. Казали, тази вяра не е от местните. Тя е западна вяра. Тя е, може би, от американците, а те в това време не били в добри отношения с Америка. Може би са техни поставени хора тук. И ги взели със себе си, арестували и ги завели в Япония. Поставили ги в затвор и изпратили един човек, който разбирал техния език, да ги наблюдава и да бъде с тях. След 3 години този техен надзирател и той станал адвентист. Свършила войната, върнали се хората по домовете си. След известно време този човек, който бил надзирател, той бил на друг остров, наблизо живеел и много години изповядва вярата си, събира десятъци и дарения, но нямало на кой да ги предава. Отишъл един ден, един петък, да направи някакви покупки до острова, всъщност, където са останалите били адвентисти. Но бързал, купил неща, продукти и бързал. И така, добре, защо бързаш толкова? Защото е петък и залеза наближава, искам да се прибера преди залеза. И те много се озадачили хората и го разпитали какво вярва и така. Той им казал, какъв е, елате, ще ви запознаем с останалите. По това време вече имало 200 адвентисти в този остров. Човек е отишъл, донесъл всичките децятъци и ги предал, било една торба с пари и други неща и ги предал. Съвсем накратко съкръщавам колкото мога, но това е истинска история. Това е, говориме за Палау, островите. Те са около 240 острови. В момента по-голямата част от населението са адвентисти. В интернет, ако отворите, казва, че са християни. 1/3 изповядват местната религия, но дори президента в момента е адвентист.
кралицата и тя е адвентистка. Така започва всъщност адвентната история в Палау. Така че Бог прави чудеса. От един разбойник, какво е станало? Как го е моделирал Бог? Като глината. Той е всъщност глината, който се е поддал чрез Святия Дух Бог да го промени и оттам тръгва цялата църква и цялото адвентно движение в Палау и в момента. Благодаря ви за вниманието. Благодаря за детската история. Не само от един разбойник прави Бог нещо, ами дори от един убиец става най-големият мисионар, Павел. Знаем и историята. Така че оставяме ли се в Божите ръце, той може да преобразява. Сега вече може да пуснем картината, децата. Гранчарият. Така е озаглавена темата за днес. И искам да попитам, бил ли някой в една гранчарница да може да наблюдава как един гранчарски съд става? Така, един виждам. Да, много сте виждали. Какво е интересно там, като наблюдавате? И колелото като се върти и гранчаря оформя вече това, което иска. Съда или ваза или каквото да е. Точно така. Отначало, като присъстваш, виждаш само една топка глина. Но гранчаря вече в мислите си знае какво ще стане от тази топка. И интересно, като наблюдаваш как един съд става. Чрез умели ръце, разбира се. Очарователно да се види какво може да се създаде от първоначално една бучка глина. Ето виждаме тук един, който в момента работи върху един съд. Наблюдателят не знае, но гранчарят има вече в своята визия какво ще стане от този съд. И той е вече твърдо в неговото въображение. Какво ще стане с бучката глина. Но нека да си представяме в фантазията само. Може ли една бучка глина да каже за себе си: аз искам да бъда един градински съд? Можеш ли да ме направиш един градински съд? Това може да стане сигурно в тези детските филмчета, които ми наблюдаваме, тези мултипликационните. Но това не може да стане. Може и другата картина да я видим сега. Следващата картина. Виждаме много различни съдове. Едните може би са за по-така важни употреби, другите може би за по-малко, но това всичко решава гранчаря какъв да стане съдът. Тези ръце сами решават какво да стане от тази топка глина. Те определят стандартите и решават кое е успяло и кое не е. Избрах два случая от Библията, от Словото Божие, за да видим как Бог е гранчаря, как Бог работи върху нас като хора. Два и то доста различни примера са. Но първо да прочетем стиха, който е за проповедта свързан, и то това е Еремия 18 глава. Може да го покажем тук. Извинявам се, че не е много точен превода, защото е чрез автоматичен преводач направен, но аз ще го прочета стиха Еремия 18 глава. Бог праща Еремия в една гранчарница. Еремия не знае въобще за какво става въпрос, но той отива там и наблюдава най-внимателно какво става. Така. Еремия 18 глава, от първия стих имаме до 6. Словото, което беше към Еремия от Господа, и каза: стани и слез в къщата на гранчаря, и там ще ти дам да чуеш думите ми. И слязох в къщата на гранчаря, и ето той работеше изделия на колелата си. И съдът, който правеше от глина, се разваляше. Става също и при добри майстори. При всеки се случва в ръката на гранчаря, и той отново го правеше на друг съд, както на гранчаря му се искаше да го направи. И словото
на Господа беше към мен и каза: не мога ли аз да направя с вас както този гранчар, дом Израилев? Заявява Господ. Ето както е глината в ръката на гранчаря, така сте и вие в ръката ми, доме Израилев. Ние прочетохме и гарнето, което той направи, се разваляше в ръцете му, но той правеше друг съд, както се искаше. Значи гранчаря не се отказва, не се разочарова да казва: не става нищо, днеска е един лош ден, ще остава, може би друг ден да стане. Когато желанието и реалността се разминават, всичко започва отново. Гранчаря не се предава, той използва същата бучка глина. Той не я изхвърля, ами от същата бучка глина опитва пак. Може би този път ще проработи. И точно както той иска. Прочетохме, както му харесва. Не както на глината харесва. Може би тази буца, ако можеше да говори, пак така персонифицираме, би казал: остави ме на мира, така ми харесва, остави ме в това състояние, чувствам се комфортно по този начин. Исаия потвърждава мислите, като казва в Исаия 64:7, Исаия 64 глава 7 стих, който използва същото олицетворение. Исаия 64 стих 7. Така, ето го. Стих 7. Не стиха. Стих 8, извинявам се. Но сега, Господи, Ти си наш Отец, ние сме глината, а Ти си гранчарят ни и всички сме дело на Твоята ръка. Исаия 64, стих 7. Искаме да разгледаме как Бог работи, как се насочва към нас, като използваме два библейски примера. Избрах първия е Йосиф. Знаеме случая Йосиф и неговите братя, сина на Яков. Той беше един праведен човек, различен от неговите братя. Той ги обичаше, неговите братя, и те му причиняваха голяма скръб с неговите дела, с техните дела, които те правеха. Но вместо благодарност от тяхна страна, той отива да им занася храна, да ги види как се изминават десетки километри пеш. Какво става? Те го продават в Египет като роб. На принципа, сега се отървахме най-после от този съновидец, който постоянно ни клеветише на баща ни. И сега няма вече кой да ни обвинява за нашето лошо поведение. Нека да видим какво ще стане с неговите сънища. А със сигурност също и бил изкусителът. Сатана при него, когато е бил на път към Египет, с думите: ти мечтателю, съновидецо, какво става с твоите въздушни замъци? Ти мисля, че искаше нещо фараон да ставаш. Забрави всичко. В Египет като роб ще свършиш. Забрави всички сънища. Но за щастие ние имаме един вечен съпътник, който винаги е при нас, който не е далеч. И апостол Павел даже казва, макар че той не е много далече от нас, да го търсиме, да го напиваме, че той е наблизо до нас. И дори и Павел казва в трудната ситуация, в която се намираше, когато сам стоеше пред Нерон. 2 Тимотео 4 глава 6 стих. Може да го проецираш. Момчетата не внимават. 2 Тимотео 4 глава 6 стих. Как се чувстваше Павел, когато беше сам пред Нерон? Можете да си представите пред владетеля, в който е цялата неговата власт. 2 Тимотео 4 глава 6 стих. Тук също не отговаря стиха, но ще го прочета. При първото ми изпитание никой не застана до мен. Всички ме разочароваха. Бог да им прости. И сега стих 17. Но Господ ми помогна.
Той ми даде сила, за да мога да провъзглася спасителното послание на Исус. Дори на това място и хора от цял свят го чуха. Той ме спаси от сигурна смърт. Апостол Павел чувстваше, че Бог е до него, макар че той е сам. Всички се дистанцират от апостол Павел. Никой не иска неговата съдба да сподели. Но апостол Павел не е сам. Колко често прекратяваме нашето приятелство с Бог, когато не става така, както ние си искаме. Не върви така, както по нашия начин. На принципа, този Бог така ме разочарова и от него вече не искам нищо да знам. Това беше също така и басът между Сатана и Бог относно Йов. Ако Бог доведе до огромна повратна точка в живота на Йов, тогава той ще го заплюе в лице и ще се откаже от него. Но за съжаление не стана така. Сатана беше разочарован. Йов не направи така, както Сатана предполагаше. Ами той каза, ето дори и да ме убие, аз ще го чакам. Но пак ще защита пътищата си пред него. И това стоическо поведение дори бива от Яков похвалено. В Яков 5 глава казва, чули се за търпението на Йов и видяхте до каква цел го доведе Господ. Защото Господ е милостив и дълго търпелив. И в 42 глава на Йов четем, бях чувал за теб, само от чуването на ухо, но сега окото ми те видя. До тогава не е имало книги да се записват, ами всичко е устно било предавано. Значи неговата книга, неговата история е първата книга, която съществува в света. Но тази дума окото ми те видя, това е нещо повече, отколкото едно оптично виждане. Защото казва, Бог говореше с него чрез бурята. Така че той не го видя в буквалния смисъл на думата, но той израсна. Това, което Исус по-късно ще нарече едно ново рождение, израстване. Когато Йосиф е тръгнал за Египет с караваните, той е плакал горчиво, пише Елена Вайт. В далечината можеше да види хълмовете, между които стояха палатките на неговия баща, на цялото семейство. При мисълта за добрия си баща той плака горчиво от самотата и страданието си. И какво става с тези сънища, които Бог ми даде? Вместо репутация ставам на роб. Дали всичко това не беше просто една илюзия? Само за няколко часа той трябваше да пролее сълзи и да се, така да се каже, да се раздели с детството си и да стане един мъж. Можем да си представиме. Това, което се изисква от едно дете, от тинейджър, трябваше да стане един мъж. Аз си спомням, когато трябваше да влеза в казармата, тук са много, може би, които са служили, на 18 години човек е все още дете, младеж, изкача в студени води. Трябваше за часове да се разделя с детството и с всички детски мечти и представи и да стана мъж, за да може да се оцелее. И това не беше без цел. Самия Йосиф, пише Елена Вайт, беше на път да стане самодоволен и самонадеян. Пред него стоеше едно много трудно, тежко училище. Но до него беше винаги този невидим, който го укрепяваше и му помагаше. В Битие 39, 2 глава четем, Господ помогна на Йосиф. Битие 39, 2. Господ помогна на Йосиф, така че той успява във всичко, което предприе. Било му позволено да работи в къщата. Този младеж, Йосиф, влиза в контакт с мъже, които са от висок ранг и ученост. И този процес му помага да придобива знания по науката, езиците и търговията. Като цяло образованието, което един бъдещ министър, премиер-министър на Египет трябва да има. Вярността на Йосиф служи и тук за прославяне на Бога. Там, където той беше Бог, той прославяше винаги Бог с неговите дела, с неговото поведение. Тези 10 години изцяло робска служба и плен не бяха напразни.
Значи той беше 5 години роб, 5 години беше затворник. Тук следва пак следващата ниска точка, падение, в което той идва. Той променя местожителството и работата си и става от роб на затворник. Не е по-добра работа, която го чака. Но отново четем в Битие 39:21. Битие 39:21. Но Господ продължи да подкрепя Йосиф. Той застана до него и се увери, че този администратор, наблюдател на затвора е благосклонен към него. Виждаме как Бог помага и в тази ситуация. Затворът щеше да бъде неговия дом през следващите 5 години. Бог не предотврати тази несправедливост, която дойде върху него, но той стоеше през цялото време до него, за да му помага. И тук тази странна склероза или деменция, как може да го наречеме, на виночерпеца. 2 години да не можеш да си спомниш какво си обещал. Амнезия. Да, амнезия или деменция, или сенилитет, или как да го наречем склероза. Случайно ли е това? Той е всеки ден с фараона и не може да си спомни за разговора. Първия ден може би не, но втория, третия, 5-я ден. 2 години. Споменах вече, че 2 години беше и моята служба и на всички. И това ми се стори като една цяла вечност. Понеже в тази трудна ситуация и даже имах чувството, че съм роден вече в казармата. А Бог слага още 2 години. Не е достатъчно, че е трудна неговия живот, още 2 години отгоре. Но с това Бог искаше да го дообработи, за да сложи последния штрих. Штрих идва или от шлайф, му казвам. От шлайфане, шлайф. Последния, за да го обработи и да каже да, финно обработване. За да може след това фараона да каже: хора, извинявам се, обаче аз не виждам по-добър от този младеж. Какво мислите? Виждаме как Бог води хората. Но той беше готов и да прости. Той беше трогнат до сълзи от мисълта, че неговите братя след 17 години все още му се съмняват в него, че той ще им отмъсти. Това го трогна до сълзи. Как може да така след 17 години аз искам да ви отмъста? Той можеше да отиде при жената на Петефри и да каже: майче, имаме стари сметки за оправяне. Има ли нещо във вашите Библии? Пише ли такова нещо? И предполагаме, че той не е направил това нещо. Той отразяваше все повече и повече характера на Исус. И това, че да не си отмъщаваме, не е за първи път в планинската проповед, не го пише. Ами това е и в Стария завет важеш. Но несправедливостта, която му бяха причинили, това беше едно училище не само за Йосиф, но и за неговите братя, 10, които са били. След 20 години виждаме ги съвсем в различна светлина. Несправедливостта, която му бяха причинили, все още ги преследваше и ги обременяваше. Дори Йосиф слушаше техния разговор. Йосиф си отдари дори достатъчно време, за да се увери, че това не са неговите стари братя, че там нещо се е променило. Той ги стиска до последно като един лимон. Като чета историята си казвам: стига вече сега. 1 път, 2 пъти, 3 пъти стига вече с тези изпити. Просто ме съжаляваха вече неговите братя. Но той искаше да знае, отнасят ли се към моя по-малък брат, точно както с мен. Има ли една промяна? Станало ли е нещо? Някаква промяна? Докато накрая вече каза: между другото, аз се казвам Йосиф и съвсем случайно съм и вашия брат. Но да не се остане с впечатление, че Бог използва само една стоманена четка, и с която ни почиства. Искам също да кажа, че Бог е любов.
Дори и при Йов, когато много трябваше да пострада, причината за страданието беше не Бог, ами Сатана, защото Бог каза: ти ме накара сега, за да го накажа така, за да страда. Виждаме, че дори и при Йов причината за неговите страдания бяха не Бог, ами Сатана. Това ни показва, че автора на нашите страдания и болки, които имаме в този живот, е Сатана, не Бог. Но Бог използва тези обстоятелства, за да може да ни подготви по този начин. Знаете ли наизуст стиха Римляни 8:28? Всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога. На всички ли? На тези, които обичат Бога, всичко съдейства за добро. А как се изразява обичта към Бога? Послушанието. Точно така. Но накрая, след този разпит или това, което става с Йов, четеме: до сега те познавах само с слуховете, но сега видяхте с собствените си очи. При него беше това новорождение станало, което вече каза. Следващия пример, с който искам да продължа, два примера са, е точно обратното на това, което чухме до сега. Нека да си представим сцената. Апостол Петър. Той се грее на огъня, взел едно така определено разстояние и наблюдава това, което се случва, но той при всички положения иска да остане анонимен. Тъмнината обаче не може да го скрие и всички камери, които са насочени към Исус, в един момент се обръщат към Петър за негово нещастие. Това слага край на мира и на анонимността, която той има. От всякъде се стреля с думи срещу него и той трябва да се признае, защото Исус казва: който не е с мен, той е срещу мен. Няма две различни неща. И той се дистанцира от Исус, за съжаление. И виждаме, че в неговия речник не са липсвали проклетии, псовни и какви ли не думи. Тук съм съвсем случайно, може би ме бъркате с някой. Нищо общо нямам с този човек. Случайно съм тук и наблюдавам само какво става. Не ме закачайте. Но този свят на фантазия изведнъж спира. В най-горещата си фаза на пледоето се случва нещо, което го накара да замълчи. Сякаш си е глътнал езика. И то не е нещо лошо, някаква гърмотевица или някаква светкавича, ами един любящ, със съжаление изпълнен поглед, с разбиране, го кара да губи ума и дума. Този корав младеж, който не знам дали като възрастен е плакал, излива горчиви сълзи. И тези сълзи не са заради окървавения Исус, за бития Исус, който е за съжаление по-скоро, ами сълзи за себе си. Той вижда състоянието, в което се намира. И затова Исус по-късно казва: не плачете на жените, не плачете за мен, а плачете за вас и за децата си. И Исаия 13 глава 6 стих казва: вийте, плачете, защото денят Господен е близо. Той идва като опустошение от Всемогъщия. И за да илюстрира Исус за каква скръб става тук, 2 Коринтияни 7 глава 10 стих. Аз не знам дали е изписан, може да опитате да го включите. 2 Коринтияни 7 глава 10 стих. За каква скръб става тук? Защото скръб и скръб не е едно и също. 2 Коринтияни 7 глава 10 стих. Защото скръбта по Бога води до спасително покаяние, за което не съжаляваш, но скръбта на света докарва до смърт. Ние виждаме, че има два различни вида скръб. Но скръбта на света докарва до покаяние. Скръбта по Бога води до спасително покаяние. Този поглед събуди апостол Петър от неговия сън
и сякаш му поставя едно огледало пред него. Той видя себе си в своето нещастно и мизерно състояние. Този поглед неизбежно го отведе в Гециманската градина. Сега той разбра по-добре какво Исус имаше предвид с това: молете се, за да не изпаднете в изкушение. Когато Исус беше в средата на своята агония, на борбата с смъртта, тази агония беше обезобразила Исус до такава степен, че той вече не приличаше на човек, а на животно. Когато съдбата на тази земя се решаваше на теб и на мен, само тази градина пази, може би, тайната на цялата драма на часа, който е станал, напрежението, агонията. Исус спечели битката в тази градина, когато апостол Петър спеше съвсем спокойно. Следващите сцени бяха само последствия от неговото решение. Ще извърват този път до край, ще пия чашата до последно. Затова Исус казва: но това е часът и силата на тъмнината. И с тъмнината не има предвид, че е тъмно било, че вече е било нощ, но Сатана поема контрол над всички умове, които са били там присъстващи, включително и на Петър. Мислите и действията, не само на Петър, но и на всички присъстващи, бяха водени от Сатана. Това си има предвид с тъмнината. Но този поглед разтопи Петър и го направи отново в тази топка глина, в първоначалното състояние, преди да се появи един съвсем друг Петър. Разбира се, това беше един процес, не веднага, защото Исус няколко дни по-късно му казва: когато се обърнеш, паси моите агънца. Това беше един процес. И той не забрави този поглед със сигурност до края на своя живот. Исус изми нозете на Петър. Сега въпрос: мил ли е на вас Исус нозете? На мен също не е. Петър изпита близо Исус в продължение на 3 години и половина. Исус, той видя всички сцени, които стават, даже които не са записани и в Библията. Ние не сме ги видяли. Той преживя неща, които от 3 години и половина станаха, които ние не знаем. Но този поглед беше това, което промени Петър. И той не забрави до края на живота си този поглед. И вместо той да пита, след това Исусе, спомняш ли си, преди 40 дни имах един блекаут, твърдех, че не те познавам. Готов ли си да ми простиш? Става точно обратното. Исус подава ръка и казва: обичаш ли ме все още? Следващия въпрос. Исус като човек и Бог знаеше всичко. 6000 години са при него като отворена книга били. Но едно нещо не знаеше Исус. Или Бог, нека да го кажем. Знаете ли кое е това? Дори Бог не знае всичко. Труден въпрос. Бог не знаеше едно нещо. Не, Исус. Исус, става въпрос за Исус. Исус. А дали ние ще го приемем? Да. Това е едното. Исус не знаеше дали жертвата му ще бъде приета. Това е второто, да. Просто той затова каза на Мария: не се доближава до мене, първо трябва да попитам моя отец. Но едно нещо не знаеше Бог: какво значи греха да се изпита на собственото тяло. Болка, смърт, трудности, всичко. Той трябваше да го изпита. Той го знаеше всичкото това, как ще се развие цялата тази история. Но на собствен гръб да изпиташ е нещо съвсем друго. Затова в Евреите 2 глава 10 стих ни казва: значи Исус като гранчар доброволно се представя себе си като тази топка глина, за да може Бог Отец да работи на него. Виждаме, че Исус е и гранчар, и глина. Евреите 2 глава 10 стих. Да, ето го тук.
но аз ще го прочета, защото този текст не е много точен. Втората глава от 10. Защото беше уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, като довежда много синове до слава, да направи съвършен, чрез какво? Чрез страдания, автора на тяхното спасение. Понеже онзи, който освещава, и онези, които се освещават, всички са един, по която причина той не се срамува да ги нарича братя. След това имаме 17 и 18 стих. Затова трябваше да стане във всичко като братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник пред Бога, за да извърши умилостивение за греховете на народа. Защото в това, в което самият той пострада, като беше изкушен, може и на изкушаваните да помага. Защо бяха всички тези страдания? Какъв беше смисъл на тези 33 години и половина живот на тази земя? Следващия текст. Евреи 4 глава 15 стих. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да ни съчувства в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен по същия начин, както нас, но пак е без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да получим милост и да намерим благодат, която да ни помага своевременно. Исаия 45:9. Горко на онзи, който се бори със своя създател, парче между глинени парчета. Казва глината на гранчаря си: какво правиш? Не са добри действията ти. Бог работи върху всеки един от нас. Има приятни и страхотни преживявания, които не доближават до Бога, но има и неприятни преживявания. Нашия живот тук на тази земя е една подготовка за вечния живот, за бъдещия живот. И затова Соломон ни съветва в Притчи 3 глава 11 стих, последния стих, който да го прочетем, Притчи 3 глава 11 стих. Как да гледаме на страданията, които идват върху нас. Ако намери някой стих по-бързо, от мен може да го прочете. Да, но текстът не е много точен, затова искам да го прочета. Сине мой, не отхвърляй наказанието на Господа и да не ти дотяга Неговото изобличение, защото Господ изобличава онзи, когото люби, също както бащата сина, който му е мил. Бог да ни благослови, така че във всяка една ситуация, когато вършиме Божията воля, когато го обичаме, да приемаме това, което идва от Него и да сме подготвени, когато Той дойде. Амин. Ще се изправим и ще пеем песен 103. Да
ще завършим с една молитва. Господи Исусе, само Ти си всичко за нас. Ние сме благодарни за това, че Ти си един любящ Бог. Ти си гранчаря, ние сме глината. Работи върху нас всеки ден. Ние имаме много неща, които трябва да премахнем от нашия живот, за да бъдем подобни на Теб. Дай ни сили и помогни да не роптаем, но да приемаме всичко, което идва от Теб, когато вършим, разбира се, Твоята воля. Благослови всеки един от нас в неговите нужди, в неговите проблеми, да бъде един добър мисионар, където и да отиде, и да бъдем подобни на Теб, когато дойдеш, да видиш в нас Теб, да можеш да огледаш. Прости нашите грехове, благослови останалата част от съботата и за всичко това помолиш чрез Христа. Амин.